Според Human Rights Watch има тревожна разлика между обещанията и действията на Европейския съюз, свързани с правата на човека. Доста сме обезпокоени от тенденцията ръководството на Европейския съюз да поставя правата на човека на по-ниски нива в дискусиите. И разбира се, председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен носи отговорност за това. В годишния доклад на неправителствената организация като недостатъци на европейската общност се посочват миграционните политики, неуспеха в борбата с дискриминацията и проблемите с демокрацията в някои страни членки. Освен това се твърди, че човешките права се пренебрегват за сметка на икономически, търговски и геополитически отношения. Посочват се и двойни стандарти във външната политика заради обвиненията за военни престъпления в Украйна и заради липсата на такива в Газа. Може да е геополитика, когато погледнем към ангажираността спрямо нарушители на правата на човека като Египет и Саудитска Арабия. Може да става дума за търговия, когато погледнем взаимодействието с Китай или Индия. Според правозащитниците, миграционните политики на Европейския съюз и споразуменията с някои държави в тази посока може да предизвикат разделение преди предстоящите европейски избори. Миналата година блокът се договори с Тунис за ограничаване на броя на мигрантите, преминаващи през Европа, въпреки спорното отношение на страната към човешките права. Миграцията ще бъде решаващ въпрос и в предизборната кампания преди вота през юни.